музиката вътре да идва. Айде, банда, идва банда. Отваряйте вратата! Чакайте! Давам една мома и взимам моята! Айде, Ласке! Ама булката не ни пуска! И тя отваряйте вратата! Ботай! Аз как сега ще... Така че прави срито! Стига! Взимаш булка, търсете! Само да не може! Дайте пари, ще ви кажат къде! Мишо! Дай 10 евро, ще кажем къде! Дай на мене 10 евро, ще каже къде е, бе! Къде знае, да знам къде! И аз знам къде! И аз знам къде! Под роклята! Дай 10 евро! Нема! Ти не дай търсиш! Дай 10 евро! Горещо! Ама буйно без такива подсказки! Мишо! Тръбвате си! Ще ви кажете се! Нема я при нея! Кажете казваше! Буйно! Ма те бъркат под мене! Зине, може да търсиш обука! Ея! Не бе! Сега да те видя къде! Мишо! Спира, айде да се ходим, че няма да намерим! Айде, чао! Отивайте си! Добре, бе, ще дам за последно! Мишо, ти е хубаво потара! Мишо! Намеря! Аз я взимам! Аз ги дадох! Пари вътре! Не вижда ли ти става обувката? Айде виж са, мери дали става обувка! Ази стани! Ами ти си девера ти! Дай ми ръка да стане! Сомела отпире! Това не си ми ръката! Немаше тук да масвал! Айде! Къде е камериста наша? Леле! Много е голяма! Голяма е, Миша! Голяма е!
Мишо, малко е, Мишо. Влизай отдолу. Айде да излизаме, той да има на булото да се... Мили! Ами! Нека да тури обувката. Сега затворих, че така. На мен никой нищо не даде. Затворили вратата на зите. Еми сега, ако те заключим. Той, аз съм малко. Взехте ли ни момата? Сега три ще се... Дай ми другата сега. Взехте ни идват, сега три ще става. Айде. Ладожевника може да си вземе булката. Много често не може. Ладожевника може да си вземе. Дали има стари? Айде, брат ми, аз ще ти пея до зори. Стягайте коланите, ващайте мадамите, до две по три, шаг до зори, дай се върти и сърди. Нина, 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 с мадамите, масите, дай се върти до зори. С мадамите, масите, дай се върти до зори. Вдигайте ръцете горе, кичеци да играят. Шест, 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 шест. Всички манекенки са нам паметенки. Не бъди на бута, дай си Фейсбука. Завърти колана, минути за реклама. Каза ще ти храна, а като мадама. Дай, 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 о, бейби. Дай, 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 о, бейби. Юбилеца за всички маняци. Изпратени майко, 7-8 лена, да си купя майко, ябълка ракия, за да се напия, мъката да скрия. О, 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 майко. Завърти колана, Дольче Габана, криза вече няма. Имаме си диагноза, нова секси поза. Дай, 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 бейби. Разходи колана, Дольче Габана, време не остана. Имаме си епикриза, за тази криза. Дай, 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 бейби.
मांगे सामान तो मेरा क्या मांगे सामान मैं मांगा तू मांगे सामान तो मेरा क्या मांग दे तू दे सामान